Здравейте и добре дошли в новото видео. Днешната тема ще бъде подаръци за детенце между година и половина, 3 годинки. Ще видим горе-долу в тази зона. Аз използвам момента да снимам, докато младши и старши ритат. Айде, Мечо! Давай! Ами, подарък номер 1. Топка! Започвам с нещо, което ние вече имаме, от което съм доста доволна. Купихме на Влади масичка и столчета, мънички. Ние взехме от Lidl. Бяха ги пуснали за 100 лева. Всъщност те са от баба му Диди. Наистина са много готини. Има доста маси и столчета в интернет. Според мен това, което има добавена стойност за малкия, е, че всъщност там си носи примерно водичката, нещо за ядене, ако примерно яде ябълка. На масичката и на столчетата рисуваме. Понякога си играем с количките там. Тъй, че за мен е готино. Той напълно отказа да седи в столчето за хранене. И масичката с столчетата ги използваме като някакво... се опитваме да ги, да ги наложим като място за хранене. Естествено, той предпочита да седи на голям стол и на нашата маса и там да ядем, но все пак мисля, че са готини като подарък. Другото нещо, от което съм супер доволна, са стоките всъщност на Decathlon. Тъй, че ако случайно трябва да подарявате за детенце, което не може да му оцелите размери и така нататък, може да подарите ваучер за Decathlon, не само за стандартните детски магазини като Хиполент и тем подобни, защото всъщност от Decathlon до някаква степен облегчавате родителите, които трябва да сменят дреските на децата. Стоп! Да, мамо, батковците свирят! Айде, при батковците ли отиваме? Да, добре. Всъщност от Decathlon това, което имаме, яйки, бутушки, чорапки, и термобузка с термопанталонки. Тъй, че мисля, ваучер от Decathlon е също добро решение. Вече си познавате, нали, хората, дали е подходящо. Ето, това е нашето яке. Тези обувки си не са оттам. На тема дрежки искам да споделя и за друго, от което съм доста доволна. Това са soft shell панталонки. На Влади взех такива панталонки сега при първия сняг в общи линии, защото едно малко леко падане, дори да не сме на някоя площадка, целият е мокър. Според мен са добър вариант и за по-студено време, с едно термоклинче отдолу. Мисля, че за градуси под нулата е препоръчително да има някаква дрежка отдолу. Естествено, зависи пак и от детето. Тези панталонки конкретно съм ги взела от сгушени и има такива и в шушулка. Около 50 лева са, но всъщност те почти не се перат. Само се почистват и могат да си се носят постоянно, не се мокрят. Цапането се изчетква или се почиства с мокра кърпа, тъй че според мен си заслужават. Баба му беше взела изключително много дрежки, зимни, якенца, такива панталонки, шушлякови, буквално за сняг, за голям сняг, за ски и така нататък, но той просто не се чувства добре явно в тях и не желая да ги носи. Когато му ги облека, просто седи като препариран и не желая да мърда, явно защото просто са много обемни. Смятам, че ще го израсте, те са си по-големи, тъй че той ще може да ги носи и занапред, но сега сме с ето тези. Ето, може да ги видите. Ето ги. Той вече даже ги е намокрил. Нагоре имат коланче, е такова от плат. Отзад е малко по-дебело и долу също така са хванати. Го! Ето, показвам масичката. Тук се рисува
И се ядат ябълки. Иначе така изглежда цялата маса. С столчето. Шаренки са. Според мен са здрави, тъй като на няколко пъти ми се налага и аз да сядам. Тъй, че по принцип пише, че издържа до 35 кг. Заедно с масата взехме и ето тази пейка, която всъщност ето тук вътре е склад за играчки. Ето може да видите всякакви играчки. Отново пише, че е до 35 кг, но естествено ние с Влади сядаме ето тук. Двамата с Влади младши. Нали, пояснявам. Искаш да седнеш ли, мами? Ето така седим. Ето виждате, двамата по пижами. И така си седим на пейчицата. Нали, мама? Ето, мама. Я да видим сега. Къде е кончето, Влади? Как прави кончето? Добре, мамо. Я да видим. Тук къде има котенце? Леле! Добре, можеш ли да светнеш с фенерчето? Да, можеш. Добре, мамо. Искаш ли аз да светна? Я да видим. Къде, мамо, е тайното коте? Виждаш ли го? Тайното къде е? Скритото коте къде е? Ето го! Да, мамо. Сега е много светло, обаче и не се вижда, мамо. Ето, прибираме го фенерчето. Друго, което многократно съм ви споменавала, всъщност са книжките. Ето тази ни е една от последните и една от любимите доста време вече. Като това са с 50 звука от горските животни. Ето виждате, отзад пише, че е за 24 лева. Тази е от баба Ели, тази си я купихме от Lidl. И тя върви с фенерче и всъщност когато я разглеждате на тъмно, фенерчето осветява животни, предмети, които всъщност не се виждат. И тази я намирам доста интересна, защото всъщност той Влади все още не може да натиска фенерчето и да се справя успешно с него, но пък така може да търси, питам го това къде, онова къде. Интересно му е, използваме фенерчето да гледаме на тъмно и тази. И мисля, че книжките винаги са на мода. Даваме с идеи от наличните вече неща, които сме купували на малкия и на които той така активно им обръща внимание и си ги харесва. Сега ще ви покажа нашия автопарк, който лека по лека се увеличава. Очакваме и още. Знаете, на село също имаме автопарк, но тук надградихме, мисля, че още. Да. Къде е моторчето, Влади? Ето го, да. Как караш мотора? Браво! Браво! Така, това ни е мотора. Мотор го видяхме на една детска площадка. Влади си го хареса и отиде при детето да му предлага размяна, за да играе той с мотора. Пък аз питах родителите откъде са, защото бях разглеждала точно такъв тип мотори, но на повечето места бяха скъпи. И всъщност този се оказа от Lidl, пак отново за 69-79 лева. Защо ги показвам? Защото по всяка вероятност сигурно сте ги виждали, достъпно е, навсякъде може да ги купите, всъщност Влади поне се забавлява. Естествено, играчките, за които аз представям, са повече забавления за момченца, поне мотора. Но всъщност сега следващото, което ще ви покажа, е една тротинетка, която също доста му допада. За сега ги караме предимно в къщи, просто защото не ми се разнасят. Той навън много се разсейва и има други неща, които го забавляват, докато в къщи му е малко по-скучно. Време за игра с тротинетката. Нашата, както виждате, е малко по-голяма. Не е
абсолютно, как да кажа, неговия размер, или поне не беше, когато я взехме. Но умишлено не е от най-малките, защото той харесва тези, които са на каките и на батковците. Тази ставаше на него и прилича на тези на каките и на батковците. Затова я избрахме. Чудех се за варианта, който е с седалка, с дръжка, 2 в 1, 3 в 1. Лично за нас по-скоро реших, че няма смисъл. Първо, защото той не е особено, как да кажа, настроен към това да седи и да си почива, когато е навън. Второ, че ще ни е трудно самото придвижване, качи, свали и така нататък. И естествено на трето място, според мен бързо ще го израсте и няма смисъл. Може би по-отрано, ако я бяхме взели, би имал смисъл, т.е. ако беше малко по-мъничък и още тогава започнем с тротинетката. Сега си я ползваме по стандартния начин. Естествено, той само се бута с краче, не може да завива по начина, по който трябва, защото е малък, но пък вече си я мести. Какво има там? Така ли? Къде е вълка, мамо? Това вълк ли е? Я пак пробвай. Как прави вълка? Ето го. Браво. Че готина книжка. Супер, мами. Включваме се с един алтернативен подарък. Какъв е този подарък, мамо? Така. Тоалетна хартия. Върши чудесна работа. Ниска цена, високо качество и високи нива на забавление. После има забавление и за родителите. Това е уловката. Супер се получи, мами. Ти как мислиш? На теб харесва ли ти? Да. Супер, мамо. Това е най-важното. За да не се чудите какво е това на масата, това са стикери за стена. Ние естествено май по-скоро няма да ги лепим на стената. Мисля, че струват 8 лева в Пепко. Даже ние ги взехме на някаква отстъпка. Имаше за домашни за продукти за домашна употреба. И всъщност това са стикерчета. Залепихме си едно на стъклото и едно на шкафовете. Ето, може да видите, малко са наобратно. Това смятаме да си го запазим за рисуване и творчество. Тъй, че затова седят тук, когато му доскучае, си вадиме един стикер. Те са такива прозрачни. Си вадим един стикер и си го лепим. Направихме, аз ги наричам мъфини, но всъщност са яйца с сирене и съвсем малко царевично брашно, буквално колкото да не бие твърде много на яйца, защото младши иска да яде храната предимно в тази форма и ние измисляме всякакви начини да яде поне яйца, сирене, да не е само тесто. Внимавай! Какво има? Не, мамо, не го ядем. Смачи бяхме забързо на солна стая. В момента обикаляме около колата, защото не иска да се качва и иска да разглежда тук какво става. Ние сме на солна стая, защото, както казах, бяхме болни и даже... Мами, чакай сега. Чакай да обясним сега. Това е кофа. Тази кофа има боклуци. Може да си играеш с гумите. С кофата не е хубаво да си играем, мамо, защото тя седи тук, за да събира боклуците на хората. Добре, ще ви оставям. Явно имаме нужда от обяснение. След като ви показах част от подаръците, които ние така доста харесваме,
под ние разбирайте малкия, продължавам да говоря в множествено число. Продължавам с нещата, които сме поръчали сега на бабите и дядовците за подаръци. На едните баби сме си поръчали и леля. Сме си поръчали кулата Монтесори кула, с която да може малкия да се включва в, как да кажа, в заниманията, които имаме на мивката, на плота. За да може да се включва на плота, вече му е все по-интересно, иска да го гушкам, да го държа, качвам го на един стол, аз го придържам, с другата ръка нещо правя, ще се опитаме да тестваме тази кула, дали ще му е интересна, дали ще му е полезно, да мием ръцете, зъбките, да бърка някакви неща, лека по лека. Краткото проучване, което направих във връзка с Монтесори кулата, реално има от ефтини до много скъпи. Под ефтини имайте предвид, че всичките са над 100 лева, може би около 120-150. Аз разглеждах в сайтове, както и в OLX, хора, които си ги правят те. Ой, браво, мамо! Браво, какъв баланс! Тъй, че има много различни цени. Естествено има такива и по 300-400 лева. За мен тези са доста скъпи. Може би аз бих се спряла на някакъв среден клас. Като реално тези, които са по-скъпите, всъщност имат възможност, когато се завъртят, да станат като масичка с столче, на която евентуално да се рисува. Което, честно казано, не е лошо. Аз бих предпочела да вземем такава, за да имаме тази опция. Може би на село не се знае дали ще имаме опция за маса с столче. Това не е нашето, мамо. Или, примерно, по този начин ще има маса с столче достъпни за него и в кухнята, и в хола. Ще видим. Бабите вече са ни поръчали Монтесори кулата, тъй че аз се надявах да успее да пристигне, за да я включа в видеото. Но няма да я чакам повече. Важното е видеото да излезе максимално рано, за да може да се вдъхновите за подаръци на семейство, на вас, на децата, на приятели. И така, преминаваме за следващите неща, които смятам, че ще са полезни. В духа на Монтесори кулата, мисля, че реално пиклер също би бил полезен. Виждала съм и катерулки или едни такива като люлки. Ако не са ви попадали, може да ги погледнете. Според мен са интересни. Споделям отново, че аз за рождения ден на Влади използвах сайт, който позволява такива играчки да бъдат наемани под наем. Срещу месечен абонамент. Един месец може да ги ползвате и да прецените дали това е подходящо за вашето дете. Но това са продукти, които не са ефтини, а за това ви споделям този вариант, в който може да се тества, така че да не се закупуват. След това сайта предлага да си заплатите, все едно да си доплатите остатъчната стойност на този артикул, който е при вас. Тъй, че е много удобно. Това не е реклама, затова няма да ги споменавам. Напишете в интернет катерушки под наем и те ще ви излязат. В предишното видео съм ви го казвала. Но тъй като последно време в пишваните излизат коментари как правим реклами, а ние не правим реклами. Не ни се плаща да правим реклами, казваме ви от какво наистина сме доволни, но тъй като това е рядко срещано, разбирам хората, които ни подозират. Тъй, че няма да кажа кой е сайта, вие ще го намерите. Продължаваме с следващия подарък. Малкият премина вече на масата за мое успокоение. И, мамо, ще слизаш ли? Аз показвам следващия подарък. Това е детски магазин. Ако разпознавате, марката е от Lidl. Той е от дядо Коледа, но го взехме от дома на дядо, баба Руми и леля Ема. Нали, сещайте се, тъй че той го беше оставил там за Влади. Още не сме го сглобили. Ето може да видите кои са нещата, които
се включват. Доколкото аз съм информирана, нещата, които са за самия магазин, трябва да се купят отделно. Казвам го и от другата страна. Ето, това е за да се захване за стената. Тези чекмеджета, самата маса, ето тук отстрани тебеширите и естествено предполагам, че това са дисплейни кутии, не съм сигурна, че ще са пълни. Ето на тази дъска може да се рисува, което също е много готино. Предстои да го сглобим, естествено предстои да вземем и плодовете и зеленчуците към комплекта. Просто не ги е имало в торбата на дядо Коледа, когато е оставил подаръка при дядо, баба и Леля. И тъй, че ние ще ги потърсим и ще пишем на дядо Коледа пак, нали мамо? Това мисля да сложа край на нашата серия с подаръци. Така и не преброих колко са. Надявам се все някой да ви е интересен или все някой да не сте го знаели или да сте го знаели, но да сте го били забравили като идея. Весели празници, не съм сигурна дали ще има още едно видео до края на годината. Естествено ще се постарая, но няма нищо сигурно с деца. Мам, добре, мамо, яш си. Ето, човека се обслужва. И ви пожелавам да се чувствате много добре и много удовлетворени от раздаването на подаръци. Наистина смятам, че всъщност даващия подаръка се радва повече от получаващия и то по-скоро се вълнува повече, защото процесът е по-продължителен, ти го мислиш, планираш, купуваш, криеш, след това даваш, не само по Коледа, но и по другите празници. Тъй, че продължавайте да дарявате, наистина смятам, че празниците са за това, не само Коледа, ами всички останали. И се надявам да се заредите с положителни емоции. Дано видеото ви е било полезно, харесайте, абонирайте се за канала, оставете вашия коментар, положителен или отрицателен, както прецените, и много ще се радвам да ви видя в следващото видео. Чао!